Браво! Върти замбар, върти замбар! Стабилен да си горе! Браво, Йонко! Върти, върти, върти! Виж как ти дава ръцете! Виж как ти дава ръцете! Корно да играеш! Айде, отнегова грешка! Отнегова грешка! Йонко, отнегова грешка! Айде, резко я бутни тази ръка! Изправи се леко и фурина! Спокойно, спокойно, брат! Дигни колената нагоре! Под мишниците му! Дай събери я тази ръка за кимуна, бе! Лявата, виж! Матка! Спойте дясно неговата лява! Под мишниците, брат! Под мишниците вкарай колената, а така! Петите, да не радо друга петите, браво! Дръж, дръж, така си измори! Ай, търси врата, търси врата, Йонкич! Ай, Кимура! Малко! Кимура, Кимура там, Йонко! Избудай колената, Иване! Супер! Давай, върти, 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 върти! Давай, точно така, точно така, бавно, а така! Давай, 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 давай! Давай, лявото, лявото коляно диги към голата, Йонко! Бавно, това така, бавно, бавно! Там си само да там си готова, човек. Си му ръцете. Мисли за позицията. Добре, ай, Арбар. Дръж! Браво! Браво! Дръж! Не, не, не се го лима! Към него, към него, бе! Йонко, брат, точно така. Из... Ай, Кимура му напълни. Без тука ти, Йонко. Точно така, точно. Ай, Кимура, тя така. Обратно, обратно, обратно ръцете. Твоята дясна, Йонко. Добре, добре, за какво ще и напред? Айде, давай, давай триангел направо. Айде, пробай своята лява, Йонко. Лява към ти ръка, към дясната. Пази ръката! Кога е среща? Дис? Кога е среща, брат? Дис? Две минути има. Две минути има само. Минута и половина, Йонко. Айде, Йонко, една минута. Стой си там. Една минута има, дръжно в капа. Кимура ще ти стане. Просто изработи. На едната, на другата страна, Кимура, Йонко. Стой така, стой така. Дай! Айде, или наляво, или надясно, ти мурата ще стане. Врата дръж. Пази ръцете, бе! Добре, ай сега душени имаш от това. Секунди. Аре, ай, заключвай го, брат. Заключвай го. Дръж. Към него се... Събери краката, брат. Давай към него. Браво.